Пулка. Трябва пия. Ей, ти чукна, браво е. Големия Илянче ми за твоя хаос, колко си деца съм колко. Не го били, не. Гръб. О, много са. Не, ще ги избиваме спокойно. Проблема е, че няма повече. Това вътре го убием го, да знаеш. Добре, те са слаби. Майко за те, бързо! Твоята семка, конска дебела! убихме го. Уби го. Бързо взимай, ето ми те бочите. Мога, бях подруги. Майко, скъса го да. Треза. Бай, хакер. Дръж. Умира. Мали. Ох, мали. Убихме го, бързо. Това е трипаро. Къде е визибълката? Ето, поглежди. Виждам му се практика са. Би наляво надясно и на къде ти падне. Въобще, цепи на къде ти падне, момче. Цепиш ту наляво, ту надясно. Корка е на къде ти падне. И се оглежда за практика. Ето! Видя! Хвърли меча, видя ли го? Той е Джойна, Джеймс някакси. Добре. Лесно в компът. Не, его е бе. Изкарай го, чакай, ще го изкараме. Бия го, не мога го изкарам от тук. Умря, нищо, айде ще ви страй. Чакай, инвизибълката беше тук, видя го. Ето го. Браво бе. Фулка горе. Аз няма по-лоши ти. Никакви ли нямаш? Абсолютно никакви. Ела да чукне набързо, ела. Чакай, дай да бягаме, дай да чакаме фулка да го изтори. Това Крис ни беше! Fail, sorry. The part here, fail unit. Няма. Аре ще измите го тук да дадем айтеми на Криса. Не, аз нямам, нищо не съм взел. Ето към някакви айтеми. Не взел съм про двойки 3 Криса ще го запомна. Аре пиши RPP. Чакай Криса да обере дялата ми. Добре, айде ще седа да те пазя, защото ти ще вреш. Пази се от инвизивалките, те са най-коварни. Аз нямам кой знае какво вече в Ендра честам. Аз нямам нищо там. То сет между другото от томбот. Фулка. Няма боже, чукай. Бързо! Чукай. Дойде. Толкова си детства, колко Мики Маус. Големия Илячо влиза в твоя хаос. Не. Чукай, умирам. Лего е. То вода е лука. Да, добре, експи ботък. Порът едно. За готето. Тук много почна да лагва, усещаш ли? Да, за егиле колко ето има. Добре, аре се измитаме нагоре. Фулка! Силна е. Не аз, това съм аз. Тук още лагва даже, усещаш ли го? Да, бе. Убиха ни. Бач, как лаги, оправи се. Не се... Мегалак. Не, умирам! Ръце и половина съм. Да, брат, как да се издържи в този лак? Уби ме! Бах ти лага, Обаче умрете! Ако можеш, ела може да го бием, а не сме Ще сигурни. мога, нямам как да дойда тъп сервер лаги, да му е теб. Убих единя. Ба си лага, Бал си ми майката, коско си ми бе, бал. О, фулка! О, той изяде лега. Бягай! Има фулки ме! Умрях! Ога, бати как лаги, Какво смисъл, сега сме скача? На тебе лагва ли ти? Не. Сериозно? Тук не лагва. Малко почина лага. 20...
То ще се слега, бе! Дай! Тук има арамайт, ще ги взема. Взех си араса, да знаеш. Пия стрелка идвам. Тази си пия стрелка идвам. Внимавай много. Имам лега. Ще го убиме. Ще го убием. сега те бах майката. Убихме го. Майко. Без каска. Как се сложи, видя ли го? О, да, виждате хака. Убихме го. Не. Да пиши ли бързо, че е хак? Да, бързо пиши ми, докато не ме убил. Добре. Код нещо си. Да, видя го. Коди с край. Писки ората е лесно. Вижте, ще се видиш на клипа каква си отрепка. Взимаш си някакъв кит старт. Ще имам лега. Я го късно. О, щупи ми бутушки, където ги няма. А не каска. И сега тя бах под като мен. Я положим ти да знаеш. След се идвам, брат. Поне да не изгубя хубавия меч. Сфейла сме тук. Да не умрежи. Ще умрата, аз не съм безсмъртен. Буквално бия го. Спри се да спамиш, бе. Идиот малък си, идиоти. Умрях. Добре. Взех тя ми. Да, виждам си георга. Снимам, аре, баба. Ще ми го